Thank you.
Благодарим на всеки един от вас, че е тук, че отдели от времето си и обежи нашето събитие. Ние от Royal Van Son вярваме, че всеки човек е уникален и заслужава своята уникална козметика, която да подчертае неговата уникалност, да му вдъхне увереност и да се чувства добре в кожата си, разбира се. Нашите служители са на разположение, така че могат да отговорят на всеки от въпросите ви, свързани с продуктите. И не забравяйте да се снимате на нашата Instagram рамка, да тагнете Royal Van Son в Instagram и утре на случайен принцип в 20 часа вечерта 4 от вас ще имат възможността да спечелят желаните си продукти. Още веднъж ви благодарим, че сте тук. Вярвам, че тази вечер ще е изпълнена с много усмивки и добро настроение. Мерси!